Пичове, аз съм Денис, вие сме YouTube канал. Днес сме едно много яко видео. Днес ще играем FIFA Mobile и може би това ще е последният епизод на FIFA Mobile, защото на 26 септември излиза EA FC Mobile. Така че дайте палче нагоре, абонирайте се за канала и очаквайте следващия епизод с EA FC Mobile да влезем мощно. Пичове, този епизод мисля да изиграем един матч на head-to-head. Интернет, разбира се, отново ми е траш, но това няма абсолютно никакво значение. И имаме нови попълнения, имаме Занети, разбира се, който може да изберете Раул, Джерард или Занети. Аз взех Занети. Виждате, имаме Диого Жота, Кай Хаверт ми е нов и Джак Грилиш. Те да знам, пичове, мисля, че отборът ми е добре. Със сравнение, че EA Sports ми взеха почти всички и ми бяха оставили само Донован, Дудек и мисля, че Левандовски, който вече, както виждате, го няма на него място, иде Джак Грилиш. Но това няма абсолютно никакво значение, защото отбора ми се възвърна и аре сега да изиграем едно хубаво мачле. Един head-to-head. Аре. Да ми спадне някакъв равностоен противник, да не ми спадне някакъв 1 милион купи. Да видим. Да, супер е. Отбора му обаче е много по-слаб от моя. Отбора му, доколкото виждам, му е на много по-слабо ниво. От сравнение с моя отбор. 120 атака, 114, 117. Му е по-добре. Доста по-добре. Ето виж, той ползва картички още от световните ключове. Световното го играехме още януари месец. Свърши май световното, не съм сигурен. Няма значение. Аре, бате. Аре, нашите. Видимо сега, ако загубим от този печага, ще е малко странно. Мале, не бе, брат. Добре, бе, пичове! Как може такива кросспамвърчета? Много мразя така някой да ме кросспамва. Щом той ще кросспамва и аз ще кросспамва. Не ми пука. Добре, за какво трябва да кросспамва? Моля някой да ми обясни. Защо пича трябва да кросспамва? Това е логиката да кросспамне. Таква е. Всеки може да центрира просто и примерно Диого Жот, както ме на мен да вкара с глава. Всеки го може това. Ама то това не е целта на играта. Целта на играта е, не е ли да правим финтове, да разиграваме. Да играем играта. А ние какво правиме? Тичаме в една права, центрираме топката и айде, бате, кои сме ние? И ще ме извиняваш, ама... Ако много мразя някой да тръгне срещу мен да ме кроспам, защото те сега му подавам на Джак Грилиш. Газ, тук се обърна, примерно, пак да тръгна и сега тук мога да центрирам. Аз няма го направя. А 98% от хората кросспамват. Не мога да кажа, че има хора, които кросспамват, които не кросспамват. Малабате интернета ми колко е зле. Леле, миличка. Леле, майка се бате интернет колко ми е зле, пичове. Не, тя едно бате се шегуват с мене. Мале, заради тъпия интернет. Майко, Занети, какво дуспа? Къде видях дуспа, бе? Абе, то съдя нормален ли е, бе? То къде видя дуспа? И да, и аз ще до средата. Не, бе, пиши базички с мене. Той не ми даде повторение да видя. Аз не видях никаква дуспа. Аз знам съдя се къде видях дуспа. Като Занети изрита топката. Не, бе, къде. Стига, бе. Айде, бе, ступи! Майчица миличка, точно! Леле, мале, брат, много мраз да играе хет-то-хет. Направо полудявам, разбирате ли, че полудявам. Ай, тук точно. Майко! Какво са толкова просто тия моите, бе? Цъкам да ми смени играта и играта абсолютно нищо, бе, брат. Мале, тук ако не беше карал директно излизам и не ме интересува. Брат, как мога такива работи? Тая игра се шегува с мене. Няма време
за тях, като още веднага да свири, като... Не, аз пускам атакинг мод, ще се пробвам през второто по време да направим нещо. Бе, кой е искал да правиш това фин, бе, пи? Кой е искал да правиш шибания фин, бе? Е, сега както той кроспалва, я ще кроспалвам, нали? Пука. Айде. Не ме интересува. Както пича кроспалва, така и аз ще кроспалвам. Мисля, че Периш е доста по-висок от Донован. Поне 7-8 см разлика, обаче той си знае. Щом иска да с кроспам, айде му кроспам. Нищо против, пич. Щом ще кроспамваш. Окей. Просто пичове реших... Не, тук е всяко вкара. Ева, браво, и сега това е хубав гол. Ей сега за този гол, защо си наред, влезе си навътре, оставих го супер много там, сустреля си и си вкара. За този гол няма за какво му сърда. Ама да ми кроспамва, нали, сега още в третата минута на матча, първата му атака да ми направи някакъв тъп кроспаме. Пичата ми на това видео просто е така да кача нещо, докато излезе EFC 24 да почнем с големия контент. Нали, вече е сериозния контент, сериозно качване. Просто е така да не останем без видео, защото не съм качвал доста време видео. И реших просто да кача едно видео, един матч, който губна от 120 овъралното отбора, но това няма абсолютно никакво значение. Малебата, аз имам много пионери, значи Еступинян не е пионер. Занети, нали, ще ги имам в другата FIFA. Диого Жота, Джак Грили ще го имам в другата FIFA. Не знам от халфът линия, не съм сигурен дали имам някой, който ще го ползвам в другата FIFA, пичове. Но най-вероятно имам човек, който ще го ползвам и в другата FIFA от халфата линия. Няма този пас за Диого Жота. Много добър, не, но се забавих все пак. Браво, бе, Диого Жота. От халфата линия, пичове, не знам дали някои пионери могат да го ползвам в другата FIFA. Браво, бе, Диого Жота. Добре, браво. Имаме ли шанс да се върнем в мача? Поне равенство? Не, няма. Ако не ни беше вкарал този трети гол, където не стехме прекалено много място, сега ще вземем шанс, но ще ни вкара трети гол по много добър начин, честен, прописи се сон, направи си както се трябва. Не. Тази атака, ако беше, не пиш, сега ще си разиграва там, нали? Да, мисля, ще изчисти. И Палчи на бърза пича, изграждаме първия му гол, но това няма значение, втория, нали, там головете бяха добри. Ами, окей, пичове, ако ви харесва това видео, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и от мене, чао!